Здравейко! Здрасти, Дончо. Здравей! Нова, много хубава среща през океана този път. Тук днес е минус 20 градуса Вау. и съм настроен за супер интересен разговор. Вчера съм си преглеждал бележки, изкарал съм си пропс и знам, че с тебе ще стане много интересен разговор за храненето. Обаче първо, хайде да се представиш пред аудиторията. Много хора вече те познават, които се интересуват от здравословно хранено. Все пак, откъде ти дойде така ентусиазъм да се занимаваш с храна? Твоята история, историята на... Здравейте, казвам се Живко. Създател съм на Ancestral Superfoods и мисля, че е редно да кажа, че тук съм в ролята си точно на създател на храни, предприемач и ентусиаст по отношение на храненето, който се е запалил по темата заради своята лична история и проблемите, които е имал от различно естество, така да се каже, през които е преминал, а не като експерт по храненето или като нутриционист, човек, който дава експертни съвети в тази посока, защото мисля, че е редно да имаме, как се казва, този дисклеймър в началото. Много хубаво, че така започва, защото аз винаги казвам, нали, нещата, които ще споделим тук, са истина за някои хора, за някои може да са горе-долу точни и за много голяма група хора може да изобщо не са истина. И се опитваме да насочваме хората къде в тази фония попадат, както и в тази книга, която си спомням, че говорихме за нея, Ям. Така Точно така. Ям. И аз така започвам в нея с фония на истината. Тия неща, които ще кажем, ще се опитваме винаги да са истина за аудиторията, която ни слуша, с съответните дисклеймери. И експерти има страшно много, които са ценни да се ползват в съответната им експертна на поле, но има нещо, което е като че ли започваме да го губим в морето от информация и това е, нали, здравия разум, логиката, принципите. И точно за тия неща ще гледаме да си говорим с тебе. Но да се върнем на твоята история, нали? Как започна, как озряза, че храненето е нещо важно за тебе и как започна да променеш своето и после как стигна до Ancestral Superfoods. При мен започна с диагнозата тироидит на Хашимото. Това се случи 2005 година, на 22 години, но реално първите признаци, че нещо не е наред с моето здраве, започнах още докато бях на 17. Тогава започнах да качвам килограми, съответно почна да ми опада косата, започвах да се чувствам с все по-малко енергия, съответно все по-малко да вярвам в себе си. Някакси започна нещо като депресия да се развива в мен и като липса на увереност. И започнаха редица проблеми от най-различно естество, като това да не мога да имам регулярно изхождане с така наречените запеци, да вдигам рязко температура, да стигам до 39 градуса, докато се събуда. След това, след няколко часа тази температура да я свалям и следващия ден пак да изпадна в такива състояния. Започна да ми изсъхва кожата и да ми се появяват кожни проблеми. Най-различно естество симптоми, които не можеше да си ги обясня. Чести инфекции. При мен бяха много често уринарни инфекции и най-различен тип проблеми с храносмилането. И се опитвах всички тези симптоми да ги лекувам по-отделно, ходейки при различни лекари и специалисти за инфекциите при уролози, при гастроентеролози. Реално всеки даваше лекарство, даваше антибиотик, за да се справим с конкретно състояние и проблем, но при мен нещата не се подобряха, се влошаваха все повече и повече с времето, докато стигнах в една ситуация на безпомощност. Аз бях тогава студент в Германия и реално, минавайки по стандартния път, който си имаш клинична пътека, имаш като студент здравна застраховка, отиваш при GP-то, то ти дава направление, отиваш при съответния специалист, той те преглежда, дава ти антибиотик или ти дава някакъв кортикостероид и оттам нататък, докато следващия път не се върнеш пак при него. И реших в тази ситуация да отида, както се казва, частно на преглед при лекар. Съответно, отидох при уролог заради тези проблеми с инфекциите, които имах. И тогава тя ме попита: Живко, пускали ли са ти хормонални изследвания? И аз съвсем откровенно и казах: аз въобще не знам какво означава това нещо. Да. И се
хормони и така нататък. Това в България или в Германия? Това се случва в Германия, докато бях Да. студент там. И пуснахме хормони да изследваме. Излезна, че при мен хормона за щитовидната жлеза е под нормата. Излезнаха и други проблеми, като един показател бета-крос-лапс, който е за риск от това да развиеш тип съдов сърдечен инцидент, който също беше така малко критичен при мен. Съответно бях вече 130 кг. Най-различно друго естество на недостици от витамини, минерали и така нататък. И започнахме с поставянето на тази диагноза тироидит на Хашимото и с приемането на хормона за щитовидната жлеза. Съответно, тя ми каза, ако не се хванеш в ръце да промениш храненето, да започнеш да спортуваш, може да получиш инфаркт. До 1 година, до 2 години, както се казва, докато си още млад и съответно да загубиш живота си. Мен това ми подейства като студен душ. Започнах да се движа, да карам колело, да ходя на фитнес, да тичам всеки ден. Започнах да изключвам вредни храни, с които съм се хранил, така наречените ултрапреработени храни, пържено, някакси да почвам да си създавам режим на хранене и някаква регулярност на хранене, защото аз преди това се храних когато мога, с каквото мога, лесно и бързо, да не ми пречи да си готвя нещата за лекциите, така да не ме разсейва докато хода на работа, просто като нещо тривиално беше храненето за мен. И в последствие, задълбавайки по-навътре в нещата, защото аз реално не се подобрявах. Много рязко загубих килограми и съответно стигнах до момент, в който нямах почти енергия да се движа. Бях станал от 130 кг на 70 кг. Спомням това си от диета, от нехранене, от промяна в режима, в физическия. Оказа се, че загубената си килограми си загубил на практика. Оказа се, че съм имал недостици на други хормони. Рано аз съм бил с изтощени надбъбречни жлези, което после се установи. Бил съм с недостиг на тестостерон, с кандидоза в организма, с възпаление в червата, недостиг на Б-витамини, минерали, недостиг на омега-3 масни киселини. Рано при мен точно бяха завишени наситените масни киселини. Буквално следващия лекар, който беше холистичен лекар, който ти при него каза, при теб само са стреляли с ловджийска пушка, с Бренеке, където има нещо като система, имаш някакво поражение по нея. Да. И тогава с натурални дози на хормонозаместваща терапия, с допълнителни промени в храненето ми, той ми беше направил и тест за непоносимост към храни, това как имунната система отговаря на конкретни храни, дали съответно те създават възпаление и такъв тип имунна реакция или не. Изключих редица храни, буквално даже някои хранителни групи. Аз всъщност така по този път стигнах до там, че да се храна с пълноценна растителна храна, защото просто се оказваше, че много други храни при мен създават такива непоносимости. И около 5-6 години след това ми отне за да се повъзстановя. И тогава, 2013 година, реално направих инсулт. И в момента, в който бях в интензивното отделение, бях на командировка в Австрия. Тогава имах много възможности време да разсъждавам какво бих правил, ако успея да премина през това изпитание, ако запазя живота си. И съответно, това, до което стигнах и рефлектирайки върху личната си история с Хашимотото и с всички тези преживявания преди инсулта, бе до идеята да създавам храни, които да подпомагат хората по отношение на превенцията, която правят чрез храната. Такъв тип храни, които да могат да им дават необходимите хранителни вещества, като витамини, минерали, ензими, да може да са лесно усвоими от организма и да са част от цялостното решение, което те правят по отношение на здравето си, защото знаем, че храната е много важна, но е една част от всичко, което трябва да правим по отношение на дълголетието и здравето си. И реших това да стане моя мисия и всъщност от това решение и
това, че възприех това нещо за своя мисия, се роди проекта Ancestral Superfoods. Тогава търсих реално по какъв начин може да се извличат най-много витамини и минерали от растителните храни. Съответно стигнах до покълването и ферментацията. Стигайки до покълването и ферментацията, започнах да търся кои хора реално имат такава технология и процеси, че да може да произвежда такъв тип храни. И така стигнах до учен доктор на науките в Унгария, доктор Ференц Фелглайн, който е биохимик и реално фокуса му на работа е растителна вирусология и биохимия и по-скоро и най-вече ефекта на покълването върху усвояването и върху, може да се каже, насищането на храните с хранителни вещества и също ефекта на покълването при лененото семе по отношение на омега-3. Като той е работил в университета в Будапеща, казвам работил, защото за съжаление почина миналата година, светла памет. Бил е в университета Корнел, работил и в Макс Планк института и реално след това специализира с онкоболни пациенти, именно точно давайки им такъв тип покълнали храни от зърнени от зърнени храни. Добре, сега тук навлизаме в неща, ето искам да си говорим малко по-подробно. Връщам те назад малко. Защо Ancestral Foods? Какво според тебе има ценно в предците ни, което днес го нямаме и което е хубаво да го имаме? Ancestral Superfoods или супер храните на нашите предци, това име го избрах, защото исках някакси да направя тази връзка с познанието, което са имали нашите предци по отношение на съхраняването на храната и именно на използването на такъв тип технологии като покълване и ферментиране, които са познати от векове. Те не са нещо ново, което сега е създадено. Тогава те някакси по, може би, емпиричен, естествен път са намирали тези начини да съхранят храната си, да обогатят с хранителни вещества. Другото, което ме вдъхнови, естествено, е бил тяхната връзка с природата и, може би, естествената им интелигентност, как да живеят и така да живеят, че да постигат дълголетие. И точно тези неща залегнаха в това нещо. Така исках да ги вкарам като ДНК в тези храни. Да. Това, което е едната от причините да поканя, освен на знанията ти по тези теми, е и това, че ти имаш едно много хубаво, здраво общество, хора, които сте заедно в разни фейсбук групи, хора, които следват Ancestral Foods, където се споделя много така информация земна и логична и виждаме една такава хубава комуникация, където всеки е добронастроен и се опитва да помогне на другия. Това е изключително. Мисля, че ти не го виждаш, защото си ти, но аз мисля, че ти даваш този тон в групата, защото във всичките ти коментари и неща, които съм чел от тебе, винаги има една такава добрина и готовност да се помогне, което е изключително важно и мисля, че в началото на всякаква информация, обмяна, трябва да си сигурен, че човека отсреща е добронамерен, иска с чисто сърце да помогне и да сподели знания. Да, така тя с тази общност възникна по времето на коронавируса и кризата с него. Тогава бях затворен вкъщи, понеже бяхме в изолация, си казах, няма просто да се отчайвам и да си казвам, ето, сега ще съм под стрес, ще живея тук в страх какво ще се случи. Казах си, то каквото има да се случи, ще се случи. Аз така или иначе впоследствие се заразих с COVID и се борих за живота си. Но... С което е било възможно. Да. Всичко, което ми беше възможно, го изкарах, да. Но си казах, че просто ще използвам това време, за да мога по някакъв начин да направя нещо полезно за всички други хора, които са затворени като мен и както беше и жена ми като нас. Отдадох се да търся полезна информация, да мога някакси да отсея качествената от нея и да започна да я споделям в групата по отношение на храненето, рецепти, на научни статии, които са свързани с храната, точно по отношение на чревен микробиом, покълване, ферментация, фитонутриенти, антиоксиданти и други неща, които са част от един холистичен начин на живот, като движение, сън, връзка с природата и как съответно човек да може да се справя с стреса, като се наслаждава в този контакт с природата. И така реално се възникна тази общност. Как се разви твоето хранене след тази среща? Мисля, че от това, което разказа, срещата ти с този холистичния доктор в Германия, сякаш поставя едно начало на друг начин на живот. Оттам започнахте
тръгнаха някакви хормонални лечения, оттам започва някаква промяна и диети, нали така? Да, да. Кои бяха така първите големи промени, които направи за себе си и които днес предлагаш на хората, които се обръщат за съвет към тебе? Това, което започнах веднага с него, беше да махна рафинираното олио, бялото брашно, захарта, всички тези съставки изобщо от храненето си и от кухнята си. Реално те са ни от основните, така да се каже, антагонисти по отношение на храненето за мен. И другите са абсолютно всички неща, които са така от бързи въглехидрати. Всякакви опаковани неща с захари, с рафинирани съставки, с различни подобрители, овкусители, така неща, които принципно нямат общо с истинската естествена храна. Стъпка по стъпка започнах да ги елиминирам. Казвам стъпка по стъпка, защото не стана веднага и не искам да си създавам един ореол на светец или някой, който веднага всичко изключил и е бил перфектен. Естествено имах своите моменти на, как да се казва, на спадове, в които примерно съм посягал под стрес отново към такива неща, но много важно в всички тези моменти е човек да има осъзнаване. Реално, правейки тези неща, дори да са грешен избор и както се казва, да злоупотреби с такъв тип храни, примерно да кажа веднъж излезна, ще се напием с приятели, примерно супер стресиран съм, ще запаля една цигара, за да се поуспокоя. Много е важно да има осъзнаването и да си каже, окей, да, съм наясно, че това нещо като цяло ми вреди, наясно съм, че съм в такава ситуация, няма да се съда и да си допълнително да се стресирам за това, че съм сгрешил. Осъзнавам това нещо и ще се опитам следващия път просто да устоя на тези неща и някакси да успея да надмогна над тях. И така малко по малко да се изгради една устойчивост. И така се случи и при мен, точно по такъв начин. Това е много хубаво, че го казваш, защото ето вчера точно завършвах петата ми книга, която се казва Сън за осъзнаване. Да. И в нея, сега малко тук това е тайна, защото тя още не е излязла, обаче в нея казвам, за всеки един от темелите, трябва да сме осъзнати, осъзнатостта залепя всичко. Но за темела хранене, ям, за него на практика имаме 4 неща, които са като лостове, като инструменти, както Питър и тия ги нарича. И като ги поставиш по този начин, изведнъж огромната сложна тема за храненето става проста. Ти винаги имаш 4 избора. Кога се храниш, какво количество храна поемаш, обема на храната, калориите, какво всъщност консумираш. Това е качеството, произхода, как е приготвена, микронутриентите. И четвъртото е това, което ти казваш. Как я приемаме тая храна? Бързам за някъде и тъпче нещо в тялото си вътре или съм осъзнат и съм седнал и съвсем съзнателно приемам това вътре в мен. И когато знаеш, че имаш тия 4 избора да направиш всеки път, изведнъж може да си кажеш, окей, сега това, което се каня да изям, време ли му е? Точно това количество ли ми е нужно? И точно това, което съм избрал ли е най-добре за мен? И когато си ги зададеш тия въпроси, изведнъж излиза, че ти отговорите им ги знаеш, нямаш нужда от никой друг да ти ги каже. И това е осъзнатостта на практика. Това е, ти си там. Ти много добре знаеш, че това не е добре за теб. Нямаш нужда от никой да ти го каже. Но осъзнатостта много често отсъства и затова ние влизаме в един режим на повтаряне на неща и компромиси с себе си и с тялото си. И понякога една отрезвяващ ивент, събитие, което в принцип не е хубаво, ни връща в реалността и можем да вземем мерки. Но за нещастие много здрави хора, направени здрави, без никакви проблеми, влизат в един режим, в който постоянно убиват тялото си ден след ден. И ако се опитаме, тези разговори ги правим, за да върнем пак вниманието, че всеки има избор. И изборите са могат да бъдат толкова малки, но постоянните избори правят голяма промяна в дългосрочен план. Сега искам да навлезем малко в тази тема, която ми е много любопитна и ти си експерт в нея. Кълнове и ферментация. Откъде да започнем? Първо, хайде защо кълновете и ферментацията са интересни и защо са полезни и защо вие ги прилагате в Ancestral Foods? Ще започна от там, че принципно зърнените храни и семената, когато няма процес на покълване, може да ги възприемем като един архивиран файл. Този архивиран файл реално ние без помощта на покълването нямаме, както се казва, инструмент, с който да го разархивираме и с тези хранителни вещества, които са в него, да ги направим лесно усвоими за нашия организъм. И от тук е основното нещо, защо точно покълването. Като ключовото всъщност това, което има при нас като технология, че
покълваме точно 36 часа. Нито по-малко, нито повече. Защото на 36-тия час се разпадат лектините и фитатите разграждат се, така да се каже, в семената. Това са така наречените антинутриенти, които пречат на нашия организъм да извлече минералите от тези храни. Даже много често се говори, че с 60 до 80% по-малка усвоимост на минерали има, когато няма покълване, да кажем, когато тези антинутриенти са в семената. Съответно, процесът на покълване способства да повиши с над 50% усвоимостта на ключови минерали, като цинк, селен и желязо и така нататък, които са много важни за нашия организъм. За момент, 36 часа, от кога ги засичаш тези? От кога започваш? От момента, в който реално започва да покълват семената, който ги сложи вода. Да. Слагаш вода и от тогава засичаш или след като започнат първите да се... Слагаш вода и от тогава засичаш и на 36-тия час реално спираш, изплакваш ги, изсушаваш ги и съответно тогава точно те са направили пика на хранителни вещества, на витамини и минерали в тях, защото след 36-тия час вече започва да се да израства растението и те изконсумират тези хранителни вещества по време на този растеж. Именно заради това е много важно. Също така по време на покълването се образуват ензими, които способстват нашия организъм да може по-лесно да разгради храната, защото много често в модерния и забързан начин на живот и чрез храната, и която консумираме и стреса, ние не може да произвеждаме достатъчно ензими, за да разграждаме храната и да може съответно да взимаме това, което трябва от нея за нас. Да. И този тип продукти като цяло подпомагат чревния микробиом. Това е нещо много ключово, защото в червата, където и аз имах това възпаление, там са 70% от имунната система и сигналите, които се подават към нея и регулацията. 90% от серотонина в тялото ни идва точно от червата и се синтезира там. И реално такъв тип възпаления в червата водят до така наречени латентни възпаления, които може да отключат и автоимунни заболявания, както най-вероятно при мен се отключило Хашимото. Да, микробиома много е свързан с най-различни заболявания и с най-различни опити да се подобри здравето, минават през микробиома. Оказва се, че не е много лесно обаче да му се въздейства, защото той просто е в центъра на тялото ни, от всякъде е протектван, каквото и да вземаме през устата или по други направления, не е съвсем сигурно как достига до там. Да. И ако трябва да кажеш няколко принципа как да се подобри микробиома, какви биха били те? Като цяло при него това, което влияе със сигурност са нашите хранителни избори, със сигурност е стреса, със сигурност е околната среда около нас и доколко тя е замърсена и как това нещо влияе върху нас. Но голяма част, да кажем, от това, което може да направим като влияние върху него, е свързана с нашите избори на храна. И всъщност, когато взимаме храни, които имат такъв тип полезно действие върху чревната флора и върху червата и чревното здраве, със сигурност това ще допринесе за здравето ни, със сигурност ще допринесе и по отношение на превенцията на един много голям скрит убиец, рака на дебелото черво. Казвам го също така с доста тъга, защото един от най-скъпите ми хора в момента е на път да загуби живота си заради рак на дебелото черво. А това е нещо, което реално е предотвратимо и може да се хване с точно избори на храна и с достатъчно навременен скрининг. Аз даже си спомних при нашата среща, когато беше лектор тогава Дойч в НДК, точно даде такъв пример, че ако примерно е трябвало да прави скрининг за да се изключи рак на дебелото черво на 50, в момента трябва да го правиш на 40. Може би трябва даже да го правиш и по-рано, защото просто покрай нещата, с които се храним и средата, в която живеем и стреса, на който сме изложени, всякакъв такъв тип неприятни и животозастрашаващи заболявания се отключват доста по-рано вече. Да, и това е едно от най-лесните неща да се хване на време. Не е приятна процедурата за скрининга, обаче прави веднъж и след това знаеш, че и тя не е само процедура, то е и не е само скрининг, то е изчистване. Ако намерят нещо, може да го изчистят на време. Да, съжалявам за приятелите. Пробиотици, пребиотици, постбиотици. Кажи по няколко думи, за да се ориентираме в тази сфера. Аз мога да го кажа от гледна точка на храната. Пребиотиците, това са
са фибрите, които приемаме. Реално ние за това триците от покълналите семена, които реално стават след като ги смелим на брашно, за да създадем Ancestral Superfoods. Допълнително ги ферментираме, за да, как се казва, да може да ги обогатим с допълнителни полезни вещества, да ги направим по-лесно поносими за червата и съответно да може по този начин като пребиотик те да подпомагат чревната флора. А и като се храним така с повече прием на фибри, поддържаме и нивата на кръвната захар. Не може да се правят такива крашове, така да се каже, рязки пикове и след това спадове, които са присъщи, когато се приемат бързи въглехидрати. Така че реално пребиотиците, това са фибрите, те са в зърнените храни, примерно цикория, инолин, различни плодове, както са горските плодове и така нататък. Там има фибри, които реално са нашите пребиотици. А пробиотиците може да си набавяме чрез ферментирали храни, като кисело мляко, кимчи, различни зеленчуци, дори хляб с квас. Беше много интересно с моя приятелка Криси Лавура, която е диетолог, клиничен диетолог. Тя точно това беше казала, че всъщност и в хляба с квас има така доста добри, хубаво количество пробиотици. Да. Ние българите имаме много хубава така традиция, зимно време особено, да се храним. В храната ни да има ферментиралото кисело зеле. Киселото мляко ни е постоянно в диетата в България. Аз от няколко години така развих вкус към кимчито. Страхотно ми хареса, защото е леко по-лютичко пък от нашото. В всякакви форми го ям. Как ферментираните храни могат да бъдат целогодишна, нали, част от диетата? Как да ги планираме? Как да ги включваме в диетата си нормално? Освен, нали, чрез някакви... Какво може да си направим вкъщи? Хайде, нека така да го направим. Вкъщи много лесно може да си ферментираме различни зеленчуци, кисели краставички, моркови, цвекло. Може да си правим кисело зеле почти целогодишно, буквално. Да. Защото може, ако нямаме стандартно зеле, може да се взима така наречения бок чой, азиатско зеле и да се ферментира то. Може да си правим ферментирали напитки от сорта на квас, също целогодишно. Може да си правим домашно кисело мляко, но може да взимаме и някакъв тип готови ферментирали храни, които принципно може да се намерят в хранителната мрежа, защото вече има все повече такива, както е, например, темпето, което е, да кажем, доста хубава храна. Да. Защото тези неща, с които се свързват като някакъв тип недостатъци на соята, когато е минала през ферментация и реално под формата на темпе, изобщо ги няма, също и по отношение на щитовидната жлеза. За хора, които са, както сама с тироидитна Хашимото и потисната функция на щитовидната жлеза. Може да си правим хляб с квас, може да си взимаме и да си добавяме такъв тип ферментирали трици към храненето също, които са точно фибри. И важното е някакси, аз понеже го гледам и през себе си, тези неща да не стават сложни, създавайки ни много стрес. Защото всъщност, когато започнем да ферментираме, реално това, което трябва да следим е процеса, как се развива. Нали, то не изисква постоянно нашето внимание там. И съответно в рамките на този процес нещо да не се обърка в самата технология, да кажем, да не се зарази с някакви патогени, лоши бактерии, да не се получи ферментацията, така правилното, нали, да е на тъмно място, да е добре завита и съответно правилното смяна на вода, измиване и така нататък. Тези ключови неща, като се спазват, не мисля, че е нещо, което отнема супер много време, може лесно да се планира. По същия начин и с кълновете, макар че там трябва малко повече внимание по отношение на изплакването и съответно след това изсушаването и съхранението им. И това което правя, принципно е супер простичко и лесно в рамките на моето ежедневие да интегрирам такъв тип съставки към храната си. Да. Примерно, ако си направя една купа с селда, слагам към нея триците, които са ферментиралите, слагам кисело зеле, слагам малко богови, примерно слагам малко темпе и така гледам да комбинирам различните растителни храни, да има достатъчно разнообразие от тях, защото е важно за черния ни микробиом, но и да знам, че максимално много полезни хранителни вещества ще си взема от това, което си правя като една купичка за вечеря, например. Да. Аз използвам такъв буркан, който сигурно го има най-всяко купи за
кълнове, купувам си различни видове семена специални за кълнове и когато са готови, ги слагам в торбички в фризера и сега тя се размрази вече, аз обикновено не чакам да се размрази, а така я натрушавам върху всякакви салати, яйца, закуска, когато си правя, просто посипвам отгоре тези кълнове и като добавя малко орехи става страхотна, нали, добавка. Да, ставате и много хубав полезен зеленчук, когато вече изкълнат изцяло различните кълнове и семена. Но може и човек да ги дехидратира. Аз, примерно, едно от нещата, които направих, когато вече започнах да навлизам по-сериозно в темата с храненето, беше да си взема дехидратор от САЩ. Имам такава... Професионален, голям, комерциален? То не е точно комерциален, но е, така да кажем, най-големия клас на Excalibur, който е за домашна употреба, който е с металния корпус, съответно с 4 тавички, на които можеш да си правиш на различни неща, да изсушаваш на тях. Взех си микроферма за кълнове, която е на няколко нива, където може да стават нещата регулирано, но това, което показва ти просто в такъв буркан, който е или специално направен, или да кажем, ако е такъв с капачка, която има отвори и може да сложим една марля и тензор, така че да може внимателно да изплакваме и след това да отсеждаме водата, пак става. Да, става като магия. Просто мен ми харесва, че когато започнат да покълват, той с часове, той се напълва целият буркан и с така зеленина е интересно. Да. Добре, какво е в момента, какво произвежда всъщност Ancestral Foods, какво прави в момента, което и как се отнася пазара, нали, има ли интерес към този тип здравословни продукти, как виждаш това и за бъдеще е интересно? Това, което правим ние, първо е нещо много различно, все още е нещо доста ново и реално то трябва винаги да е подкрепено с необходимата информация, която да може да почне да обучи хората, защо това е по-различно, да кажем, защо тези покълнали храни на прах са по-различни от примерно стандартните растителни храни на прах. Именно това, което споделих с усвояването на хранителните вещества, с разпадането на антинутриентите, съответно с повечето витамини и минерали, които естествено се съдържат в храните. Реално това, което правим, имаме 5 основни продукта, които са на прах, които са микс от различни семена, зърнени храни, покълнали, съответно обогатени с тези ферментирали трици, обогатени с горски плодове, защото много е важно тази комбинация, реално, която е от покълналите храни с фитонутриентите от този тип горски плодове, много добре се отразява на чревния микробиом. Отделно имаме деактивирана хранителна мая, така, която да даде още повече Б-витамини към микса, който е готовия продукт. Коприва на прах, която е зеленолистния зеленчук вътре, защото зеленолистните зеленчуци за мен трябва задължително да присъстват на нашата трапеза и така да се каже да са част от храненето ни. И съответно това допълнително е обогатявано с различни пробиотични щамове, като ползваме най-различни видове лактобацилус и съответно бифидобактериум бифидум и така нататък. И цялото това нещо комплексно е Ancestral Superfoods, като всеки от продуктите е таргетиран за специфична нужда на организма. Добре, казваш, че това са на прах неща. Как се пият се на шейк или се слагат в салати? Да, идеята да се направи беше именно изхождайки от това, че всички ние сме много ангажирани, супер динамичен живот живеем, много стресиращ, с много отговорности и задачи. И на мен ми се искаше това да е максимално универсално и като е направих реално да може човек да си го добави в шейк, в смути, с кисело мляко с плод, към салата. Може когато си изготвиш основното ястие, реално да го добавиш след като изтине също към основното ястие. И един вид тези храни на прах аз ги виждам като бустери към хранене. Да кажем, човек, когато тръгне по пътя да оптимизира храненето си, да внимава как се храни, с какви храни, да има вече специфичен режим на хранене. Този тип храни са един вид като надграждане на неговото хранене, правейки го по-функционално, добавяйки още хранителни вещества, витамини, минерали, фибри, антиоксиданти, така че той чрез храната да може да прави превенция и да си набавя това, което му е нужно като хранителни вещества.
И Има ли това е храни, основно. да, има Да. ли храни, които би препоръчал на хора, които работят работа, която е изключително отговорна, трябва да са фокусирани, трябва да взимат решения, неща, които, нали, не искаш да си пълен с храна, но искаш да имаш един постоянен извор на енергия за определен период от време, където да не мислиш за нищо друго, но да работиш. Между другото, почувърках доста по темата, Мгм. след като си говорихме с теб последния път. Тук е много ключово, особено при хората, които работят нощна смяна, които, както си обсъдихме с теб, са на изключително отговорна работа, която изисква постоянната им концентрация. То е хубаво те, преди да стъпат на нощна смяна, това също каса и по отношение на дневната смяна, 2-3 часа преди това да са се нахранили, като това, с което са се нахранили, да бъдат бавни въглехидрати с протеин и съответно с зеленолистни и към тях фибри и пълноценни на мазнина. Дай да го И направим сега като порция. Какво би си поръчал, ако след 2-3 часа си на нощна смяна? Нали? По възможност, ако може да си, кажем, да си го приготвиш вкъщи, така че да го изядеш преди да отидеш на смяната, ще е най-добрият вариант. Но, примерно, може да бъде, да кажем, пилешко месо с задушени зеленчуци, зеленолистни, съответно може да се добави към него тип малко растително омега-3 мазнина, да се добавят малко фибри на прах и друг тип неща, които да го дообогатят като ястие. И това нещо човек да се нахрани преди да застъпи на нощна смяна, 2-3 часа преди да застъпи там. Когато е на нощна смяна, вече е хубаво горе-долу на всеки час по 200-300 мл вода да приема, да се хидратира достатъчно. Първите 2 часа да не приема тип тонизиращи напитки, защото много често кафето е един вид бустера, който да те изкара през цялата тази нощна смяна. Но то има по-скоро отрицателен ефект след това, когато искаш вече да легнеш и да се наспиш и обърква като цяло циркадният ти ритъм и въобще пречи на това да се възстановиш пълноценно. Затова след втория час е добре, може би, билков чай или зелен чай, нещо, което е не чак толкова силно като кофеинова напитка. И някъде вече преди да свърши нощната смяна, 2 часа преди да свърши, тогава може да се, примерно, малко да се пие кафе в съвсем по-малко количество, да се нахрани пак човек така с такъв тип храна, която е богата на протеини, на полезни на мазнина. А в междинните периоди, може би на всеки 2 часа, може да си има нещо като снакс тип активирани ядки, нещо мъничко на микропорция, което да му дава енергия, но да не води до това да изпитва тежест, да има срив на кръвната захар, всякакъв такъв тип дискомфорт, когато се прекали с джънк фуд и с бързи въглехидрати. Ти направи страхотни постове вътре в групата за активираните ядки. Много ми възбуди любопитството. Разкажи повече за тях. Ти какво правиш? Какво е лесно? Какво може да се направи вкъщи? Аз редовно си правя бадеми и орехи и слънчогледови семки. Сурови бадеми, как се активират? Суровите бадеми накисвам ги във вода в рамките на 10 часа. След Нормална това махам вода от чешмата. филтрирана, изворна, нормалната от чешмата не бих я препоръчал, честно казано. След това ги изплаквам много хубаво. Малко под топла вода, гореща леко като се минат, може много лесно да се обели люспата. Съответно, може и човек да не бели люспата. Единият вариант е хубаво да се разстелят, може върху тавичка с някакъв тип марля и така нататък, за да може да се отдели влагата от тях, като се казва, да се махне влагата, която по принцип способства да се развият патогенни организми, ако те не са изсушени добре. Друг вариант е пак в малка тавичка, може в фурната на 50 градуса на най-ниската температура, като ставим леко открехната вратата на фурната, за известно време да ги изсушим. Другия вариант е, ако имаме дехидратор, с дехидратора може да се изсушат. Там си има конкретни програми, които са точно за това нещо. И абсолютно по този начин, някъде около, примерно за бадемите от 8 до 10 часа, може да се накисне до вода. Слънчогледовите семки стават в рамките на 3-4 часа. Орехите стават също по-бързо. Орехите, когато сминат през този процес на накисване, то се променя коренно и вкуса им стават много по-приятни, така като млечни, като по-меки и по-вкусни. И това съм го забелязвал при абсолютно всяка ядка, която съм правил по този начин. Е значително по-вкусна и значително по-лесно се отразява като храносмилане на организма. Така кашу, фастъци. То кашуто то практически няма сурово. Кашуто
Не, те са бобови. Кашуто и практически няма сурово кашу, защото то при него, доколкото знам, дори това, което се води за сурово, пак минава някаква термична обработка. Да. Но може тиквени семки. Лешниците, принцип също, доколкото знам, не се получават оптимално, но тиквени семки, слънчоглед, бадеми, орехи, такъв тип И неща. какво Макадамия. какво печелим от активацията на ядките? Прави ги по-лесно смилами за нашия организъм. Точно това разпадане на антинутриентите в тях. Ключовото нещо, заради което трябва да се активират и съответно променя вкусовия им профил. Лично за мен ги прави доста по-вкусни по този начин. И също другото, което може да правим, активирайки ядките, е да кажем бадемите, ако не искаме да си ги правим на типа trial mix, който е микс от такъв тип активирани ядки за работа, може в блендер да ги пасираме с изворна вода, после през тензух марля да ги прецедим хубаво, така че имаме вече едно растително мляко, което сме си направили сами вкъщи и няма всякакви други неща, които са добавени, защото това, което е в мрежата, си е преработена от преработена храна. И съответно това, което става като пулпа от смелените ядки, може да го използваме, добавяйки го в основните си ястия, добавяйки го в десерти, по всякакъв начин, така че да нямаме никакъв хранителен отпадък и да може да извлечем абсолютно всичко за себе си като ползи. Да, много ми е интересно. Аз със сигурно ще пробвам и ще видя какво има като машинки за дехидриране. Аз съм по машинки. Трябва да имам нещо, което да върши работата. Искам да си поговорим малко за храните, които са в нашата система за магазините в България. Това, което ми направи впечатление, откриха нов супермаркет под блока, където живея във Варна. Слизам долу и си дадах сметка, че всичко е пакетирани храни. 70, може би над половината от храните бяха сладки неща, като вафли, бомбони, всякакви типове неща, които са за бързо снакване. И това е един цял супермаркет. Частта, където бяха зеленчуците, беше навряна в един ъгъл. Имаше буквално 5-6 зелки, няколко домата и си казвам, окей, искам да се храниш здравословно и слизаш долу и това ти е избора. Какво правиш? Как да четеш тези етикети? Какво да търсиш? Това изисква малко предварителна подготовка и по-повишено внимание, но принципно има едно правило, че лошите съставки, така наречените рафинирани, бета и всичките други, винаги са в края на етикета с съставки описани, така че това може да ориентира. Когато видим царевичен сироп, високофруктозен сироп, рафинирано нещо си, това веднага трябва да ни даде сигнал, че това не е нещо за нас със сигурност. Поне аз така си влизам и с този детектор си много от нещата ги сканирам и съответно ги подминавам. Но също в магазина, освен всички тези пакетирани неща в лъскава опаковка, може да намерим ядки, може да намерим зеленчуци, може да намерим замразени плодове. Това е нещо, което принципно, когато говорим сега зима, нямаме достъп до някои хубави плодове. Може да си търсим замразени горски плодове, които са налични, защото при замразяването голямата част от витамините в тях и антиоксидантите остават и реално може да ги консумираме по този начин, добавяйки ги към храната си целогодишно. Също има и замразени зеленолистни, като спанак и така нататък, които може да вземем. Някои от нещата, които са примерно като консерви, са окей, които примерно е само да кажем вода и сол. Специално по отношение на бобовите храни, на нахута и така, ако няма такъв сух нахут. Може да видим какво има точно на щанда с варивата, може да видим дали има качествени, да кажем, продукти типа риба, месо, съответно другите неща, които са като хубави млечни, както е хубаво кисело мляко, които са ферментирали продукти. И съответно, каквото има като избор, не във всеки магазин такъв, за съжаление, има достатъчно качествена храна, но мисля, че човек винаги може да намери нещо, с което да се справи. 3 неща, които исках да ти питам, които и на мен са ми интересни, някога съм експериментирал с тях. Кефир, камбуча и кава. С кавата си казвам от сега още нямам опит. Но ми е много интересно, защото правихме тук една игра с клиент, който искаше тотално да редуцира алкола и задачата беше да намерим нещо,
което ще замести присъствието на чаша на, Да. на, на масата и решихме да бъде кавата, да експериментираме с кавата. И аз нямам личен експеримент. Но кажи за камбуча тогава и за кефир. Кефира, има млечния кефир. Това е нещо, което нали, е в нещо, но старано от кефирената гъба може да си направиш и тип кефирена вода, да си ферментираш. Комбучата тя се прави от съответната също гъба, която е чайната гъба и съответно от нея чрез тази гъба и с чай, съответно с добавяне на захар става ферментацията. Като цяло избягвам да консумирам комбуча, защото все пак си има в нея въглехидрати, които принципно аз захар гледам да избягвам. Това, което споделих вчера като пример за храненето си, това е нещо, което оптимизирах сега с времето и може да се каже стигна до някакъв тип финална версия за себе си, а именно фокус върху пълноценни растителни протеини. Аз го казвам, защото се храня само с растителна храна. Човек може да си се фокусира върху качествени други източници на протеини. Зеленолистни, които да присъстват задължително на трапезата. Бобови храни, понеже те имат фибри в тях и много други полезни вещества, които може да си вземе организма. Кореноплодни зеленчуци и примерно моите плодове, които консумирам, това са точно диворастящите плодове, различните видове бери. Реално не консумирам други плодове. И за ядките споделих и по този начин човек може, както го дал като пример с менюто, именно за да може да остане нещо като практично споделено с общността. Може по такъв начин да си направи на различни вариации на менюта, които да ги комбинира от гледна точка на максимум хранителни вещества, които да си вземе не толкова колко калории ще си набави от това хранене, защото ние в момента може да си набавим и 2000 калории, но само от празни храни от безхранителни вещества в тях, които да са така наречения junk food, ултрапреработени храни. И по този начин може да си модулира малки менюта, които да си прави, може да си прави такъв тип трейл миксове за офиса и така. Да, това е нали, най-хубавата част е, когато даваме практически съвети, които могат да се приложат от нали, обществото. Едното нещо, което може би бих искал да запомнят хората от този разговор е common sense. Нали? Има някакво здрав разум. Какво трябва на това тяло? Силно и много енергия за определен период от време, където може би е окей тогава да има някакви бърза енергия да ти дойде. Искам да ходя на джим, искам нещо да изразходвам. Обаче, какво ще се случи с тази енергия, ако не я изразходвам, трябва да ни е ясно, че тя ще се превърне на дали ще се храним като мазнина или ще направи други неща. Изборите ни са в нас. Каквото и да се предлага, е хубаво да се четат етикети, ако има етикети. Една моя йога учителка казваше, истинската храна няма етикети. Нали? Няма ingredients, казваше тя. Нали? Има nutrients вместо ingredients. Моркова няма ingredients. Нали? То е морков. Нали? Ябълката няма. И колкото по-малко съставки, ингредиенти има, е добре. Колкото повече е, нали, между злините трябва да започнем да се ориентираме до зло. Етикетите, които нали, казваш също аз, но първото нещо, което гледам, има ли добавена захар. И понякога трябва да избереш между продукти с 15 грама, с 30 грама добавена захар или с 5. Нали? Естествено гледаш там, където има по-малко. И вече няма да навлизаме в темата изобщо колко истина е това, което пише по етикетите пък и кой го следи, защото и там е една голяма драма. Но това е наистина common sense. Какво ми трябва? Количествата са нещо, което според мен имаме огромна възможност да коригираме. По-малко количество храна да влиза в тялото, което съответно веднага пък се връща към това, което ти говори през цялото време. Качество. Когато качеството е добро, ти нямаш нужда от количество. Ти реално си жизнен в по-голямата част от деня. В смисъл с тонус, с енергия. И съответно даваш време на храносмилането ти да върши своята работа и реално да възстановяваш организма си. И нещо ключово, което не беше моето прозрение също през целия ми път до момента е осъзнаването на всичко, което правиш или не правиш. Съответно да присъстваш в момента и в ситуацията и да си направиш логическата връзка от всеки потенциален твой избор. Аз много често си практикувам, понеже се занимавам и с медитация и
тибетски будизъм. Ако направя това нещо като решение, посегна към тази храна, преди да съм го направил, какво ще се случи след това за мен? Ако, примерно, кажа тази дума в този момент към някой човек, какво последствие ще има това нещо, което изричам, защото всичко, което казваме, мислим и правим, реално е енергия и реално става своя отпечатък след това. И е много важно как управляваме тази енергия и как подхождаме с действията и с изборите си и с нещата, които правим. Аз заради това се опитвам да, както се казва, да съм спокоен във всяка една ситуация, да по някакъв начин да разбера другата страна, да помогна, да изслушам. Ако направя нещо, то да е с идеята да помогна, но примерно да не давам съвет, който е непоискан или да не казвам нещо, което не съм го пречупил през собствения си опит, защото тогава просто това ще бъде лъжа и ще съм като един вид търговец на Snake Oil, как да се каже. Fake good, както ги наричат в момента. Много ти благодаря за този разговор и за всичко, което правиш за комюнитито и за хората и за усилията, които вашата компания прави за по-качествена храна. И това е дълъг процес. Няколко заключителни думи да ми кажеш само как виждаш според тебе хората променят ли се към по-добро. Само в България, нали, да разгледаме. От гледна точка на храненето и осъзнатостта. Аз поне давам пример по това, което проследяваме и през Ancestral Superfoods и предишния ми опит с Soul Kitchen с ресторанта, който беше в София за такъв тип висококачествена растителна храна. Определено хората, особено и след COVID, моето впечатление е, че започват все повече да обръщат внимание на това каква храна взимат и какъв ефект има храната върху тялото им. И мисля, че това ще продължи все повече да се развива като осъзнаване. И така или иначе с влизането на новите технологии ние вървим в такава посока, да може да имаме инструментите ние да се храним персонализирано според нуждите на нашето тяло с конкретни хранителни вещества и съответно, използвайки качествената храна като наш избор за гориво, имайки средствата за диагностика и правейки правилните избори, това е нашия път, който ние да се придвижим към дълголетието, защото тялото е нашия двигател, който ще ни докара до там. И ако реално не се грижим за него, няма да стигнем много надалеч. Много ти благодаря за този разговор. Винаги ми е много приятно да си приказвам с тебе, защото има толкова много, нали, области, където аз не знам нищо, а пък ти си, нали, пълен съзнание. Надявам се и за тези, които бяха онлайн, е било интересно. Не виждам въпроси, затова тук ще приключим този разговор и се надявам да се видим на живо в България през март месец. И аз ще се радвам да дойдя. До скоро. До скоро. Чао.